Днес ще правим удължаване на коренилото. Ще го удължавам двойно. Тук имаме ни по-дълги, пък те са напред и назад. Той е само нагоре. Те са и нагоре, и назад. Даже пише на тях NC 750X. Ай, стига. Ти да видиш. Жива да не бях. Ужас. И ми да я мятам. Много приказки, файда няма. Ето и трябва, всичкото трябва да се откачи и да мине някъде отдолу. Как ще става, не знам. Ще видим. Сега. Ще ме обратно гледаш. Какво ще стана, бе? Тук добре снима пък. Добре. Сега. Жилото не стига. Жилото на съединителя. Зато и съм варил. Даже предницата още е изварена. Ще я вкарам. Амортисьорите. Кабелите за контролите също не стигат. Тя ги прекарах пак отвътре. Тези кабели за тези контроли също не стигат. И тя ги прекарах от страна. Спирачният маркуч за предния апарат и той не стига. И него го прекарах от страна. Въобще всичко от двете страни трябва да се прекара от към водача. Даже тос можех и тук да го сложа. Той тук става. Нищо няма. Има мегдан. Много. Добре. Ето е.